Здравейте отново на всички! В това видео, преди да почна да ви покажа, когато имате вече готови зелени домати, преди да почват да озреят, как да се грижите за тях, ще ви обясня. Но от сега казвам, че вече за втората реколта почвам да сея разсада, т.е. да мятам семето. Ако искате някакъв разсад, може да се запишете предварително. Който иска да се свърже с мен, мога да оставя и телефонен номер. И сега вече преминавам, вижте, имам озрели домати, към видеото ми. Както виждате, моите домати изглеждат за сега перфектни поне. Сега, когато имате ето такива зелени домати, готови за озиране, значи първо ще ви препоръчвам от 8-те неща, които ги знам аз, да спирате азота и да увеличите калия. Причината е, че в този етап не се дава повече азот, защото растението ще прави повече листа, а не плодове. Тоест ще тръгне да пуска много повече листа, отколкото да има домати. Второто нещо е калиевото лисно торене. Тоест калия се пуска по два начина. Единият начин е лисно, другия начин, ето тук да ви покажа, е от капковото. Сега това за сетто ще ви кажа след малко. Тоест калия повишава съдържанието на захар и ускорява оцветяването на домата. Тоест за зачервяването помага много. Ако питате как да пръскате с калиев разтвор, на всяка седмица или на 10 дена веднъж с течен калий или с калиев нитрат лисно да го правите сутрин рано или при вечер, т.е. може и вечер късно, когато се скрие слънцето. Сега ще ви покажа и тук. И преминаваме към третото вече да ви кажа. Да премахнете долните листа, както съм направил аз. Ето на тези корени, както виждате. Защо? Защото листата, които докосват почвата, задържат влага и създават гъбични заболявания. Това го помнете от мен. Когато доматите започнат да се образуват, махни най-долните от 3 поне до 5 листа и да е чистичко, ето така, отдолу. Сега, това ще ви подобри първо вентилацията в оранжерията, също така и между корените. Ще ги насочва към плододаването. Цялата си енергия ще даде корена към плододаването. И третото, ще намали риска от болестите. Ето тук да ви покажа пак. Ето един озрял домат още. Сега да преминем към четвъртото, т.е. нощните температури. За сега, т.е. не е много студено още, но в зимните месеци гледайте да не пада под 10 градуса, защото това ще забавя озряването на вашите домати. Също така може да използвате и да ги покриете с някакъв найлон, за да е по-топличко. И една от най-важните неща е балансираното поливане. Това не дейте го забравя никога. Много е важно балансираното поливане. Ще ви кажа и защо е важно сега. Ще ви обясня всичко. Твърде много вода ще накарва вашите домати да се напукват и бавно да озряват. А пък твърде малко вода може да спира растежа на домата. Тоест поливайте така, че почвата да е влажна, а да не е мокра. Сега отгоре е суха, но отдолу е, да знаете, че е влажно. Преминавам към шестото, т.е. най-важното, борбата с доматения червей или другото име с тута абсолюта, как да се преборите с белокрилката и също така с болестта мана. Сега, затова може да ползвате спрей от чесън и лют пипер, например, срещу тези белокрилки или червейчета или някакви други биологични препарати. Също така или да вземете просто от агроаптеката нещо за пръскане на белокрилки и за тута. Също така да наблюдавате растенията всяка седмица, както го правя аз. И преминаваме към седмото. Значи,
предпазването от слънчевото изгаряне. И това е една от най-важните неща. Тоест, зелените домати, излъчено на директно слънце, могат да получат жълти петна, т.е. слънчеви изгаряния. Ако сте забелязали понякога, когато се продават на пазара домати с бели петна, то това се образува точно от това, защото не е добре засенчено и има пряка слънчева светлина. Сега, и последно искам да довърша с добавките, т.е. добавянето на калий за предотвратяване на гниене на върха. Т.е. връхното гниене може да го предотвратите с калци и калий. Сега, често срещам проблем почерняване в долната част на домата, т.е. цветното гниене почва да почернява, както знаете. За да предотвратите това, нали знаете, че причината за това е недостига на калций. Т.е. давате им калций, за да нямате такива проблеми, и пръскайте също така с калиев нитрат веднъж седмично. Поливайте равномерно, не пресушавайте и не преполивайте, т.е. да не е много мокро почвата. Както знаете, калция може да се дава и лисно, също така и чрез капковото, а калия винаги се дава за вкус и за сладост. Т.е. аз вече приключих почти с всичкото. Обясних ви за нещата, които знам. Тия растения тук съм сял, за да предпазвам моите домати от вредителите. Това да знаете, че помага. Затова съм сял ето това растение. Който познае растението какво е, може да напише на коментарите, но да знаете, че това много помага за вредителите в оранжериите. Препоръчвам на места и вие да си сявате от това. Желая ви хубав ден и не забравяйте да се абонирате за канала ми, също така и да харесвате видеята ми. И аз ще продължавам да споделям моите знания с вас. Още веднъж ви желая хубав ден и чао от мен.